ако се опитаме да спрем тая своя зависимост или тая своя привлеченост към нещо, страстеност от нещо за един ден, и това не ни навреди, не ни разруши психологически, не ни разстрои, не ни вкара в някаква тежка депресия, значи ние сме хора, които може да кажат за себе си, че са сравнително безстрастни или сравнително апатични, сравнително свободни. Обаче, ако имаме зависимости, на които държим и сме острастени от тях и се придържаме към тях с цената на всичко, дори можем да минем през другия и през границите, които стоят между нас, че дори и през него самия, това вече е някаква тежка форма на зависимост и тежка форма на острастеност, която понякога трябва лечение, която понякога изисква лечение. Така че, пак казвам, това понякога са пожари, които са трудни за гасение. Но ако ние се научим да гасим кибрите ни клечки, ще имаме повече шансове, когато тръгнем да гасим пожарите. Нашият проблем е, че в повечето случаи се опитваме да гасим пожари, не умеем да гасим кибрите ни клечки. И ако искате, после в сряда и петък е подобна кибрите ни с подобни кибрите ни клечки. Да се въздържим от нещо за един ден или за два дена в седмица. С повече ръст може да го направим и за 7 седмици, примерно, както е времето на 4 седмици. Но това са елементарни малки неща, това, които са въпрос на самоизпитване, въпрос на събеседване, въпрос на общуване, а не просто да си наложим някаква тежка аскеза, която не може да понесем и тя да ни прекърши. Представете си, отивате в фитнес залата и вздигате тежест, която просто ви чупи гръбнака. Да, абсурдно, безсмислено. Това, което в конкретната ситуация ви помага, и може би след една година, ако отидете със същите симптоми, предписанието ще бъде друго, защото пък междувременно се развили алергия към нещо. Тоест винаги някаква индивидуална терапия помага и в този смисъл винаги една индивидуална или оценка за това, от което сме зависими към днешна дата, ни помага да си отговорим на въпроса в каква степен сме острастени, зависими, свободни или не свободни. Аз мисля, че подобни пасажи, подобни книги изобщо, трябва да бъдат разбирани, как да го кажа, да бъдат четени с разбиране или да бъдат четени с известна снисходителност към самите нас, защото няма как да дойдат маймуните да ни вземат излишното всеки път. Но така или иначе те са там. Те са там около нас. Понякога ни вземат неща, които ние не разбираме, че са излишни, но ги губим. Така че, как да кажа, ако благодарим за всичко, за всичко благодарете. За всичко, ако благодарим на Той, който ни дава всичко, ще намерим начин да подредим скалата, да подредим приоритетите, но няма как да го направим изолирано вкъщи с една книга в ръка. Няма как да го направим фиксирайки се само в себе си или преследвайки себе си абсолютно без какъвто да било ориентир от църковната среда около нас и дори тази среда около нас понякога не е достатъчна. Трябва да видим, може би, още нови и манастири, християни, хора, които имат нашите въпроси, долавят и отговорите, които ние търсим, така че да имаме, как го кажа, повече способността да слушаме, отколкото да даваме оценка или да съдим окончателно, защото понякога навлизаме в територия, в която се стреля без предупреждение. Понякога човека потръгне наистина да прилага на себе си неща, които църквата във всички случаи е нормирала, рискува да започне да, как да кажа, да вреди, отколкото да си помага. Примерно, да решите, че трябва да бъдете, да постигнете нещо или да си поставите някаква цел, назначавате си някакъв пост, започвате да си го следвате. И в един момент не си давате сметка или не си даваме сметка, че се натоварваме с по-голяма мяра аскетизъм от тази, която можем да понесем. И с вами нуждата от хората около нас, от човека до нас, които да ни бъдат външен критерий, които да кажат това да, но до такава мяра, това не е и причините са такива и такива. Накрая за това ми нужда и от църквата като критерий, който в нашата ситуация, в конкретния момент могат да ни дадат отговор за това какво става с маймуните и какво става с всичко останало, което сами сме, че губим. Тъй пък не трябва да седем и да поразмислим и да поговорим въобще, да влезем в диалог с някой друг, да общуваме най-общо казано, да
говорим на такива теми като тези, за които, за които си говорим тази вечер. Дори да е така, дори да е така, то ще е само половината от пътя, защото в, да оцеляваш можеш като наемник, ми се струва. Да оцеляваш в работна среда, която иска труда ти и връща нещо в замяна, може би то не е достатъчно, но ти трябва да оцеляваш, защото нямаш друг шанс. Това е позицията на губещия, който трябва да навакса нещо, за да оцелее. На този, който да е, си е дал сметка, че каквото и да прави, няма да постигне нищо повече от това да бъде зависим. Колкото и да се мъчи такъв човек, колкото и да се подвизава, той ще се остане на нивото на неудовлетворение, което винаги ще бъде преследвано. Въпросът дали направих достатъчно, дали това трябваше да направя, дали не го направих по-добре предишния път, дали началникът ще ме погледне или ще ме поздрави с усилията ми. Ще ви дам един пример с едно от децата ми, които в детската градина имаха тържество. Беше наистина прекрасно. Бяха направили нещо много. Може би най-хубавото нещо, което съм гледал от децата в тази детска градина. Обаче след това директорката не поздравила госпожите на децата. Явно има и такъв, как да кажа, и такава традиция. След тържеството директорката да каже няколко мили думи за труда на, на екипа, който се е трудил. Сигурно. И тогава аз, не, жена ми го каза и аз си казах, гледай ги пък, тези сега носят детската градина. Има нещо съвсем друго преди, но тя ми каза, ми те са детската градина. Та ми се стори малко странно, след нещо такова прекрасно, което си направил и с толкова, както казваме обикновено, чисти сърца, изпълнено и с такива всеотдайни хлопета. И да, след това да се разстроиш за това, че някой не те е похвалил. Наистина трябва да си в детската градина и ние бихме били в детската градина винаги, когато очакваме нещо подобно на нивото на наемника, на нивото на това, което прави нещо и все не получава замяна. Обаче, ако си ги обичаш тия деца, ако обичаш това, което правиш, ако буквално живееш за него и живееш за следващата стъпка, която да направиш, тогава оцеляването ще ти е последна грижа. Ние започнем с това освобождаване, ние освобождаваме ли себе си от товара, че се тормозим за това, че този човек не е като нас. Освобождавайки него, освобождаваме себе си. Защото някой ние се измъчваме от това, че другия е различен. Ако той е различен, защото просто е различен. И е различен, защото в Божиите очи той наистина е различен. Обаче Бог обича нещо в него, което обича и в нас. И ако ние се опитаме на второ място да открием какво Бог обича в него и заобичаме същото, тогава всички други неща ще бъдат в графата относителни явления, относителни категории, относителни склонности, които няма да бъдат толкова разрушителни за общението ни, за връзката ни, за отношенията ни. Защото когато разпознаваме това, което Бог обича в другия, сме най-близо до това, всъщност да разпознаваме най-важното, да разпознаваме това, което всъщност има значение. И то може би би ни помогнало да обичаме и враговете си, защото и във враговете ни явно има нещо, което Бог обича, но на нас ни е трудно, на мен лично ми е трудно да го проумеем от пръв поглед и понякога при усилията не успява. Но си давам сметка, че го има, дори да не успявам, има го. И оттам нататък вече тая опасност ние да се заразим от това, спасявайки другия да потънем и самите ние. Това е като ходене по въже. Няма как да запазите баланс от първия път. Трябва упражнение всеки ден и трябва по някакъв начин от разпознаването на това, което Бог обича и привеждането на другия в състояние на диалог, на провокация, на, ако щете, на изпитания, които са непривични или пък са качествено нови, за да се стигне до някакъв баланс, в който тези относителните неща няма да бъдат определящи.